Чувам, чувам. Кутията е при мене. Давайте. Всички карти ли сме събрали? Всички карти ли сме взели? Еми тогава какво носене? Давайте да носим карти всичките при кутията. Аз съм сам при кутията, няма никой друг. Давайте всички при кутията. Всички при кутията, всички при кутията. Да, идвай на кутията, идвай на кутията. Давай. Газ. Внимавайте оттам. Да. За какво? За какво вардат нашия втория етаж, като кутията не са взели, не са си дали картите? Това е малко без логика. Виж се срещни с Павел, върви му убици и върви срещни с Павел. Да разберем кой какво пази. Колко карти имаме още? Защо толкова лесно ги убивам всичките? Там трябва да ти, нали? На нашото. И то така е много лесно за нас. В смисъл, окей, мен нямам проблем. Да, но те вече са в нашото. И да стоят там. Аз стоя за карта. Това е за карта. 2 карти ли останаха? Виж целият отбор дали нямат карти в тях. Който срещнеш го питай дали има карта да идва да остава.
Давай кутията, свободно, давай, давай, давай. Газ, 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 газ. Газ, газ, давай, давай. Само на влизане кажи червен. Те се опитват да ни запречат мястото. Ама аз само едно се сещам. 2-3 гранати, изчиствам всичко и те докато се върнат от техния респаун да дойдат, ние сме окупирали цялото място и не мога вляза там никога. Идвайте при кутията, идвайте при кутията. Колкото и да седат там, 2 гранати и саут. Няма смисъл. Добре. Така, охкай, охкай. Дай елата гръбна за всеки случай пак. Напънаха, айде. Влезте тук и сипете. Влез вътре до дъното, Чичо Митко. Убит, убит. Убит. Аз съм убит. Убит минава. Няма го тук, ето го медик. Само че чакай, аз трябва да се разпълна вече. Вземи си го това. Вземи си го това. Там. Браво, събрахме всички карти, май. Ти нямаш карта? Аз съм усетил какво си минал на авто. Няма нищо. Не. По правило, когато минеш на авто, извън правилата си убит и се връщаш. Без значение дали си да, бе. Аз лично съм SMG, така че аз си играя на ауто. Не, ти имаш ли в тебе? Нямаш. Трябва да правим екстракция на кутията. Какво става при кутията? Ей, напънали сме. Шумит ми той умре, а? Аз не знам къде са. Дясно, давай, влизай дясно. Хоп, убит! Браво! Браво, убит съм! Слушайте сега. Не бързайте. Не, трябва да ги изненадаме. Не става, не бързайте. Отиваме на вратата, пред вратата се събираме всичките. Първият тича напреде и влиза директно в вратата отсреща, който е най-бърз. И идеята е да не е най-бързия, въпросът е да почнат да стрелят по него. И в този момент всичките влизаме зад него и почваме да стреляме по тях. Той е като зайка. А? Да. Той е заек, така се нарича.
Един или двама могат да отидат направо, всички останали вървите навътре и стреляте, без да няма спирате на едно място. Всички вървите, защото ще заклещим на вратата. Разгъвате и влизате навътре стабилно. Никакво спиране на вратата. Чакам. Само че аз имам един пълнител, че топчета ми там. Бате? Не, това е SMG. С 20. А с 20 петици? Върнах 15 човека там и горница. Аз тук се го върнах на столите, седа и... Ами всичките са. Витко, видя как ни чисти стая? Браво, браво, браво. Ама те много бързо я превзеха тази стая. Обратно. Много интересно. Трима бяха, убиха него и те трима цялото. Има някой зад него, кой е това? Там има на ъгъла човек. Кой е на ъгъла? Той какво прави там, си всъл? Добре, тръгваме ли? Няма да спирате, влизате всички навътре зад някой колона и гърмите през цялото време по някой. Кой има карта? Ами, давай, трябва да я сложим сега в кутията. Това май е последната кутия, последната карта май. Някой има ли карти? Добре, само неговата карта остана. Остава картата. Остава картата и тръгваме с кутията. Хайде, давайте. Аз тук ще вляза. Елате от тук, бе. Елате от тук да не се занимаваме с картечници, да ни бават. Не знам, като няма... Добър опит. Дерелка се беше скрил. Спокойно. Да, навътре, в средата на стаята. Абе, давай бе. Ама къде са всички станали? Убит съм! Остави граната, Убит съм! Стой. Добре, ще фърлиш. Това влезна ли вътре? Убит! Убит! Шестето трима. Да. Чучумитко 4, убит! Той чучумитко убит. Убит! Ние по принцип фърихме граната вътре. Медик. Грамна вътре. Убит ми ама! Да ти взема гранатата! Давай. Няма значение. Давай. Убит ми ама! Пазете. Let's go! И Чичо Митко... Не. За какво я взимаш? Трябваше да се живи, тогава си я вземи. Аз съм мъкъл, спокойно. Влизам! Убит ми ама! Си взема гранатата! Оп, дясно там. Дясно надълго на коридора. Добре, изсипвай се вътре. Давай вътре. Взимаме кутията. Взимай кутията. Давай. Намали темпото.
Чакай, ти... Медика избяга, давай. Извинявай. Но той от нас ще уби вас ли? Давай. Отиваме на Мартилата и скачаме. Само, че не трябваше мъртви от охме. Добре, айде. Който е жив, който е мъртъв. На третия. А? На третия. На третия, да. Обаче внимавайте, защото папката преди се беше почул горе. Добре, сега давайте, павката е умрял. Тъмън сме го убили. Като е ценидъм. Качваме се горе. Не знам къде да ми. Къде е медика? Браво. Само, че не на спална, горе на третия етаж. Айде да вървим. Не, ако глътни въздух няма да стигнем догоре. Браво, браво, браво. Добавете едно правило, да не може да се тича с кутията. Трябва да се качим бързо. Кутията къде оста? Ето е. Ето къде е фърлил. Значи този, който... Ти нямаш право да стреляш докато я носиш, нали знаеш? Ама си вземи ямката, де. Горе като оставиш. Кой го... Добро утро, чуваме ги. Ние сме взели кутията, ние сме взели кутията. Давай, не казвай, качай го. Давайте. Айде, кой... Дай. Давайте. Ние не сме... Води. Трябва да вземем третия етап, бързо. Леко. Внимателно нека дух. Само да не се обеси някой. Давай, Шмидко, дай. Човек. Къде? Дясно, ляво. Убит! Браво! Аз съм вързан вече един път. Къде ми е връзката вече? Аз ще се прибера. Не, аз трябва да се разпам. Убит минава! Оставя там, дет си умрял. Горе. Катерас. Светло. Давай. Тук не знам дали е чисто. Нямаш, да, нямаш. Давай нагоре. На третия. Ей, тук вдясно. Ставай. Той умря? Кажи му. Ама ще отворят. Те няма, те трябва стълбите да пазим само. Да, време пазим стълбите. Няма какво да пазим тук. Дай да изчистим само. Изчисти етажа. Всички на третия етаж, ние изчистихме, давайте. И съдята. Браво, фърлиха димката да могат да минат по стъпалата. Давайте!
Ще за да им помогна. Някой стреля почти на автомат. Това се брои автомат, между другото. Айде нагоре, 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 нагоре. Съдята къде е да брои? Ма той. Съдята! Съдята! Съдята къде е? Добре. Съдята къде е? Не. При кутията ли са? Ма не. Съдята! Убит, браво! Не, нищо не ме боли. Всичко е наред. Съдята обаче го няма, Павка. Съдята къде е? Не беше ли тук? Ами заброи времето. Ние сме служили кутията от много време. А? Да. Добре. Само, че по принцип трябва да има правило, когато носиш такъв обект, да не мога да тичаш. Ама нищо. Хубаво. Измисли нещо да ги измеким тия отдолу. Не спасим вън. Проблема е, че тия отдолу са завардили в тъп нищо. Нищо. Да бе. Граната. Чакай. Измислих нещо. Някой може да ме дигне. Ама не знам, няма да стане. Много е високо. Много е високо това. Убит ли си? И аз съм убит. Бързо. Няма го никъде. Аз отчитам и от... Не знам. Извинявай, Павка! Давай, нагоре. Чакай, какво правиш? Още един убих. Извинявай, убих ли те? Добре, защото ау не означава убит. Да. Чисто е, горе, давай горе. Чисто изчисти. Изчистил съм. Давайте. Няма никой, който да те убие там. Само сапат. Дистанция. Всеки да пусне стая, защото граната убива една стая, всеки различна стая. Чисто тук коридор всички. Не. Всеки в стая се съгъл към сапата. Никой да не е в коридор. Там няма който да би сгънема. Как ги всичките? Пак да го викат прозореца отвън и другите ги елиминирах после. Няма, те са да намерят всички вън. Ние го ставихме в 20. Сега е 37. Майко, как ги всички? Да? Председател няма никакъв. Беше долу до нас. Не знам, ваш приятел, не знам, слушайте, всеки да влезе в стая.
Включително долу, защото граната убива стая, но ти си другата стая, те убива. Даже ще повече, трима са. Влизате в една стая, си слизате към стъпалата и това е. Да, бе. Всяко граната гръмне е там, аз не съм убит. Всичко ми колко влезе е там, слизо само без вратата и няма да се убити граната. Това е идеята, това е идеята. Оттам може, да, може. Ще го чуваме. Ама не трябва да ги чувам. Ама как колкото не стана пак. Показва съм позорът, аз съм главата. Първо си го първо му бивайка извинявай, така че той. Искам да го бивайка извинявай пак. Даже ето ми е идеалната позиция. Имам ъгъл, един ъгъл, тънък и един широк ъгъл. Много ето. Ето тук обаче тук вися, тук проблема е, че един ход. Не може да се използва никога. Това трябва да напънат стъпалата 50 човека за да се използва. Ако тук някой не може да направи ход някъде на долния етаж или на горния етаж да замине, тогава ще стане топ. Никога не съм пресва стъпалата, защото аз стане на стъпалата, когато ще го приключа. Най-добре пияче да нагоре. И 20 сме го оставили. Сега колко? Сега 34. Да. 6 минути. 6 минути. Ето тук, ако се направи някаква стълбичка, това е на покрива с шея. Тук има много възможности, това е има въображението ти е граници, така се казва. Тук. В 20 сме служили. В 20 сме служили. Убий го в кръка. Убий го в кръка. Слизай. Жив ли си? Не бе, не дай слизаш долу. Ето един. Я ми отвори малко ъгъл. Така. Изчезвай бързо, изчезвай. Тихо. Приказвам, защото ми е лесно. Върнал съм поне 20 човека на кутията. Ти преди мен ми правиш забележки. Хоп. Цера го в репликата. Няма никой. Граната имаш? Имам. Заредено? Да. Добре, изчакай. Ако напънат, Хвърлям граната. дърпаш се назад. Добре. Не толкова оцелих, бе. Нямам, аут съм. Хвърля граната. Не гръмна. Не гръмна, играй. Чакай, тръпни назад. Минавам. Тук сме, двама сме. Ако се отворила е гръмнала. Ама ако умре някой от граната, каже убит.
Бутни граната. Граната. Добре. Край игра! Край игра! Край игра! Ху! Окупация на втория край се готови. Снайпера ми е там. Да, минем. Да. Почнали сме. Сега ще си убия някой. Трябва да влезе някой, да. Тук трябваше от следващата стая да влезете. От следващата врата, някой стреля насам. Картешницата май. Къде го? Чакай. Чакай, не стреляй. Само ми кажи къде е горе-долу. Оп, близо. Отивам на ъгъла. Тук вдясно.
Отиваш на респаун. Добре, изпълни, аз те чакам. Тук не мога да отворя ъгъл от този храс. Твоята взеха ли я? Ей! Къде са повечето? Тук. Ще влизаме ли? Ще влизаме ли? Ма дай оттам. Че остава снайпера тук някъде. Баче някой ми пипал мерника да ева. Ако ми е вратнал мерника. Това. Вътре, точно на входа. Прикривам, давай. Що да влезем от тук и директно коридор? Както го направи на нас. Ваше ли са? Я угаси, угаси. Ага. Виждам, виждам. Вдясно. Къде? Добре. Добре, добре. Наш. Давай. Убит. Забравих. Убит съм! Стига ме стреля. Убит! Карта държа! Убит? Убит си, убит гръмната. Нима е гръмнал? В раницата гръмна. Аз нямам раница. Не знам. Аз не го. Него ли гръмна, защото чух. Убит?
Аз махам. Убит. Убит. Една минута. Браво. Стига толкова, една минута. Брой до 60. Еми. Само, че го кажи преди да излезеш. Аз знам, че си убита и затова не те гръмнах. Преди да излезеш, да. Да, убита. Аз понавик на само, да. Стига, бе. Ей, извиняй. Убит. Обаче там, извадил си карта. Строиш тук. Строиш по стената. Изпълнвам. Убит минава. Убит минава. Какво убираш? Ето е близко, спалня, защото стига да мога да вземат картата. Една карта да имаме, ма да е сигурно. Ще мога да продължим да играем. Аз трябва да почнем да ви лекувам пак. Трябва, да. Защото си като си близко да спал, някой ни лекува. То ти! Ето, ще ги напълваме. Ама трябва да стоим един от друг, защото ни стават един след друг. Виж сега, аз убих един там. Той уби този тъгъл. Той на този ъгъл. Той ми се вали, нищо се не види, просто ми
свети. Угаси. Давай. Давай. Добре. Трябва да влезем. Аз пресуна врата, ти пресуна врата. Давай. Давай. Вдясно въгъла, вдясно. Вдясно. Давай. Добре, спринго, отвори за битка. Признавам. Стой, карта, стой, карта, стой, карта. Извади карта, де. После си събира партагещите. Трябва да я взема. Да. Напори съм, защото съм на гадно място. Пукни. Давай. Майко му стара. Да се изсипаха. Зеля? Давай. Тичаш бързо. 3, 2, 1, тичай. Браво, Шумитко. Колоните е най-голямата събирачка. Къде? Колоните, дето беше кутията. Зоре да влезеш, ама... Зоре, ама влезеш ли... Ха? Шумитко, дигни пушката. Какво? Има вляво има тогава. Вляво има. Къде е, бе?
Някъде има пътка. Ясно по-късно. Ударен! Аз жилетката шибнах, бе. Граната! Аз бях тук в този край. Някой стреля ли от нашите в коридора? Да. Ми аз съм тук в този край, те стрелят по мене. Не, ние сме отвън страна. Ами аз?
Убит. Чух я иначе е тук. Ето, пази. Аз те видях преди малко. Ел тук мина. Ти. Ел там. Обаче отиваше към респаун. И бях приготвил нож. Ама чух, че сте трима, викам, няма да е с ножа. Също, аз мога да си ходя, да ми взеха карта. Готина игра става. Аз съм убит. Убит минава! Аз тук ми е интересно. Ето тук е най-интересно, даже напред е там, къде е този. Оттам и влизам, отзаде влизам в сградата и почвам назад. Само, че трябва да го изчакаме той дали ще се върне. Да се прекара от тук отвътре. Може и тук отвътре, от това, да по-бързо ще направим килове. Оттам ще обикаляме много. Или... Да, ама там у нас стая е много гадно. Шимитко! Добре. Айде там, ела там. Там е нашата игра.
Добре. Тук има човек. Още един човек има тук. Наш. Наш. Клекни долу, моля се. Ей, стреляме, ама. Оп, бит! Браво! Къде си, бе? Чакай, да може да вземем от ката. Не. Оцелите, пред мен видях как отскочи от тебе. Оцелите? Да. Дай ми картата. Точно като взимаш ще оцели. Не съм усетил никъде, явно е по коралата част, не знам. Еми сигурно. Ще се отскочи от тебе. Но и не. Къде те стрелят? Къде го? В храста, вдясно. Стой. Къде, бе? И не го виждам аз къде. Не. Чак там ли, бе? Аха, май го видях. Ей, не минавай така пред снайпер. Тука близо до стената. Има един крак. Този убит ли е там? Тук дясно, плътно до стената. Граната! Убит! Аз тази граната трябва да го убива, ако се отворил. Убит ли си? Отворил ли се гранатата? Ама
Ма там беше ли се отворил? Защото аз свърлих до него граната, точно в краката му. Да, отвори се, ама беше още до него. Как бе? Тя е значи убит. Аз го видях там, фърлих я по него. Влади убит и хвърли ти граната. Повече от 5 метра. Добре. Къде да? Аз съм граната, не мога да разберам кой убит. Той е бил за стъклата заради това. То за стъклата пак е... Та граната е фърлил там. Добре. Убит! Стой! Уби го. Уби ли го? Убит! Стой тук! Стоя, убит съм! Ела ти взимай карта. Стой, взимай карта. Взимай карта. Взимай него. Взимай него! Колко часа? И половина, 32, да. Колко? Високо. Стой, не се мърдай. Презареждам. Давай. Вземи му картата! Паза, прикривам тук, не се движете. На огъня. Вижте на прицела ми. Прикни. Убит! Сега ли? Той чакай само този, нищо не прави. Нека би топчета. Той не мога да дойде ми. Да спасим децата не бъде. Кажи стреляш. Ти си готова вече? Децата знам, че ти си готов този. Си гледам секунди. Убит вина! Чакай, снайпера, къде е? Скри се, да е. Пази ми вратите отпред. Така. Един изстрел ми трябваше. Ще има човек на вратите. На вратите вляво! Чакай. Аз се прикривам, минавай. Ай, давай газ. Тичай. И... Вземи му карта и се връщай. Тичай, там няма никой, вземи му картата. Аз прикривам. Давай. Я те прикрива шоу. Тук тичай бързо, мини бързо пред вратите. Убит! Убит съм! Ще му я взема, ай сега. Трябва да се извадил вече, не телефона, бе, типа, картата. Браво, добре моби. Ти от кога зависиш тук? Десница. Знам. Къде рачата може да види такова, съм всякъде.